Капи, все не разбирам. Сега хората от Бог ли са възникнали или от маймуните? Оцели ме, Жуже, само аз знам от готинките мадами в нашата компания, защото съм чела Библията на Дарвин. Аз съм гледала и много тиктоци. Всичко знам по въпроса. Казвай, Дрополо, и аз да измъдрея. Така, Бог изкашлял Адам и Ева и им казва да се плодят и множат, ама Адам, видиш ли, бил малко розов и казал: не мога аз с тая, голема е маймуна. Значи космата и грозна? И после? После дяволът инжектира нещо в една ябълка, подшушва на Ева да я пробута на тоя пъл на Адамчо, той гризва и я видял с нови очи. Ади бе, и после? Като я награбил, наръшкали 200 деца, оформили се племената, огладнели и открили труда, защото трябва да се изхранват, нали? После? Появили се моловете, бе, Джофро. Да, бе, е верно. А после? Откриваме обезкосмяването, Жуже. Представи си какви шимпанзета сме били. И че ко друго, да? А накрая? Много си проста. Ще те удари в челото и няма да го видиш. Накрая се появяваме ние с тебе, Жужо. Да, бе, черешката на цивилизацията.